Местни избори 2015. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Как се разходват парите на Велико Търново, това провери кандидат-кмета на движение Царевград за Велико Търново Стефан Михайлов по сигнал на живеещите в два блока в квартал Бузлуджа. Обект на проверката бе обновеното междублоково пространство срещу магазин Стиви, където няколко месеца общината ударно оформя зона за отдих и детска площадка. Паркът започва да се изгражда преди няколко месеца, когато правителството отпусна целеви средства от държавният бюджет за инфраструктурни проекти в общините, припомнят кандидатите на движението. Днес, броени дни преди изборите, край жилищните блокове се виждат недостроени площадка и алеи, беседка с езерце по средата и стълби, свършващи в нищото до блок 7. Работата на обекта е замряла, може би заради лошото време, питат се хората в най-големия квартал на града. Те се оплакаха, че са изпращали многократно жалби до кмета, но резултат няма. Живущите в близките жилищни сгради връчиха на кандидатът за кмет и подписка с молба да им съдейства за разрешаването на проблема. Проблема тук е защо ние живеем на общинска земя, откакто сме тук абсолютно никой нищо не е правил покрай блоковете. Тук надолу 12, 13, 14 направени са дори площадки, където да си направят като масички, пейчици да си отсядат. А тук не е направено нищо. Хората се дразнят. Сега ние вървим в кълта. Пред входовете не можеш да излезеш, почките са счупени. Това са много години, абсолютно нищо не е правила общината. Нека да се поеме някакъв ангажимент, да се направят, не да прехвърлят топката, че било наше задължение. Ние сме собствениците. Как сме ние собственици? Това е показано и в договорите, че ние сме на общинска земя. Това е тяхно задължение. Хората избягаха по чужбина поради тая причина, че няма работа и няма и условия. То не ти е приятно да излезеш навън. Сега дори да се помъчиш да си направиш нещо в апартамента, да го оправиш, излизаш навън, като че ли сме били след война. От тази страна и тук отзад, мазите са пълни, като започнат късните есен дъждове, по-постоянните дъждове, ами става вода до кокалчетата. Ние не можем да влезем в мазите си. Господин Михайлов, чувате тези хора, търсят вашата помощ? Просто е жалко, че сме на това място и гледайки тази кал, недоумявам, че това може да бъде оставено така. Познавам хората в администрацията, смятам, че има достатъчно специалисти, които биха могли този проблем да го изчистят и сега да не сме тук и да не говорим за него. Не е такава голяма философия да се препроектира, ако е необходимо, или да се направят необходимите неща. Най-вероятно има и проекти, строително разрешение. Не знам дали някой е идвал на място да го види това. Има строителни специалисти, които трябва да решат как да се оправи този проблем. Така не може да остане. Очевидно е, че блока се пълни с вода. Той ще се слегне, ако водата очевиден е неклона и хората с основание негодуват. Не казвам, че фирмата изпълнител е виновна. Просто не е сега момента да се правят тези строително-монтажни работи. Есенно-зимния сезон е най-неподходящия сезон, особено за открито. Как ще се трамбова, как ще се излее бетон. Не смятам, че предизборно трябва да се правят пътеки, а основният проблем на хората, който е водата, да не се вземе предвид. Винаги, когато нещата се правят набързо, преди избори, винаги нещо куца. Хората няма как да ги излъжете. Техните мази се пълнят, те газят калта. Сега е момента, според мен, не знам как ще бъде изтълкуван, да поканя господин Панов на дебат относно проблемите и развитието на града. Така не може да продължава, нали? Всеки може да прави тротуари по центъра, но тук живеят също хора в кварталите. Не е ли по-добре да почнем от крайните квартали към центъра? Местни избори 2015. Купуването и продаването на гласове е престъпление.